Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Днешното видео ще бъде от парка на аборигените. Ще се запознаем отблизо как гунчите, първите заселници на Канарските острови, са живеели тук. Но преди да продължим към видеото, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно, както ме последвайте в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Мундо Абориген е едно от тези места, които не просто те връщат назад във времето, а ти разказват история, която малко хора познават. Разположен сред внушителните пейзажи на Баранко де Фатага в южната част на Гран Канария, този тематичен парк представя живота и културата на гуанчите, първите обитатели на Канарските острови. Тук в този парк може да се насладите на природните феномени на южната част на остров Гран Канария. Тук по принцип са само кафеникави скали, но се срещат изключително много кактуси, както има и палми. Наистина гледките са зашеметяващи, препоръчвам да си дойде тук, входа е само 10 евро, както и се намира едва на 7 км от най-туристическата част е именно Маспаломас. Таксито ми до тук излезе само 11 евро, така че цената е доста приемлива. През 2023 година, когато бях за 3 месеца на Канарските острови, посетих един тур, който включваше пещерата на аборигените. Там и до ден днешен постоянно срещат истински мумифицирани мумии. Планината беше много голяма. И там ни разказаха една доста интересна история за това как са комуникирали аборигените помежду си, понеже разстоянията са били изключително големи, нямало е пътища и трудно се достигало от единия до другия край на планината. Понеже там ехото е много голямо, те със специални подсвирквания са комуникирали от единия до другия край. Явно всеки вид посвиркване означавало нещо различно. Доста интересно. В интернет също така има различни видеа. Тук ще ставя като линк долу под видеото, за да може да видите наистина как са били комуникирали. Гуанчите са били коренното население на Канарите преди испанското завоевание през 15 век. Смята се, че с берберски происход и са пристигнали от Северна Африка. Те са живеели в пещери, обработвали се земята, отглеждали са добитъкът и са имали сложна социална структура. Въпреки изолирания си живот, са развили уникални обичаи и вярвания, които днес не може да опознаем благодарение на местата като Мундо Абориген. Още с влизането си в парка попадаш в пресъздадено селище, където над 100 фигури в реален размер те пренасят света на гуанчите. Виждаш как ловуват, как правят керамика, как честват своите ритуали и как живеят в своите скромни, но практични домове. Всичко е направено с впечатляващо внимание към детайла, така че да усетиш атмосферата на онези времена. На Канарските острови винаги съм казвал, че природата е неземна, защото е много красива. Тук по принцип всеки един остров има своята собствена природа. Остров с остров не си прилича изобщо. На Гран Канария интересното е, че му казват малкия континент, защото в северната част през зимата доста често валят дъждове и заради това там остров е много зелен. Докато южната част тук почти никога не вали дъжд или ако вали е само няколко пъти в годината и сушата е доста голяма. Тук може да се срещнат много красиви скали, които са кафеникави заради минералите, които съдържат,
както и под тях растат интересни кактуси, които са единични единствено и само за Канарските острови. Освен самите възстановки, паркът разполага и с малък археологически музей, където могат да се видят артефакти и информационни табла, разказващи повече за този древен народ. А цялото преживяване е допълнено от невероятна природа наоколо. Паркът е разположен в защитена зона, откъдето се разкриват спираща дъха гледки. Голанчите са обгърнати в мистерия, а историята им продължава да вълнува изследователи и пътешественици. Интересен факт е, че въпреки северноафриканския си происход, много от тях са описвани като високи хора със светла кожа, руса или рижева коса и сини или зелени очи. Това е довело до различни теории за происхода им. Някои смятат, че са потомци на древни европейски народи, които са мигрирали през Средиземноморието. Друго загадъчно нещо при голанчите е липсата на класическа писменост. Те не се оставили ръкописи или каменни надписи като други древни цивилизации, но въпреки това са използвали любопитни символи, издълбани в скалите. Тези знаци остават неразгадани и до днес. Някои учени ги свързват с берберските писмени системи, докато други вярват, че това е била по-скоро примитивна форма на комуникация. Религията им била тясно свързана с природата. Голанчите почитали върховно божество, наречено Ашман на остров Тенерифе и Акоран на Гран Канария. Смятали, че това божество е създателя на всичко и че от него зависят дъждовете и плодородието на земята. Интересен факт за голанчите е, че са били изключително адаптирани към суровия планински терен на Канарските острови. Те не разполагали с коне или други товарни животни, затова развили уникална техника за придвижване. Една от най-впечатляващите е била техниката El Salto del Pastor или овчарския скок. Те използвали дълги дървени пръти, наречени гароте или ланца, с които буквално прескачали пропасти, слизали по стръмни скали и се качвали от почти недостъпни склонове. Представи си човек, който се отласква с прът и се приземява няколко метра по-надолу с изумителен контрол и баланс, нещо като древната форма на паркур. Това беше, приятели, видеото за тази седмица, както и последното от остров Гран Канария. Надявам се да ви е харесал, да сте се потопили с мен в природните феномени на остров Гран Канария, както и да сте научили доста интересни неща за първото население на острова. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно. Може да ме последвате и в социалните мрежи Facebook, Instagram и TikTok. Обичам ви и ще се видим с вас следващата седмица от нова дестинация.